Както знаете, създаваме благотворителност. Ако не знаете, узнайте. Както и най-полезната мрежа в света. Обявявам своите картини за благотворителност за Боби, който се бори с левкемия. И ние заедно, цял Елин Пелин и околните села, надявам се и София, се борим за него. Така че с закупуването на картина ще направите две неща. Първата добрина ще бъде да помогнем на Боби, който в момента се нуждае изключително много от нас. А втората ще бъде да помогнете за създаването на още такива каузи в цяла България, надяваме се и по целият свят. Opinion има за цел да обединява обществото. Надяваме се, че сте с нас и ще създавате още повече такива каузи през него. И заедно, силните, можем да помагаме на по-слабите в момента. Ще ви дам списък с това какво точно ще изпълним, както и с изпратените средства. Защото има много хора като Боби, които се нуждаят от това. Нуждаят се от нас. Нуждаят се и от вас. Вашето малко семенце в момента може да се окаже решаващо за много съдби. Не искаме да е така, но за съжаление е така. Картините ми можете да видите естествено в Opinion. Благодаря ви искрено за вниманието.